сме ме предложили една и тяла. Да не би вчера Господ е бил Бог и не ни е послушал? Но нещо се помириса. Пак от пепла. От Святия Дух. От пепла и по шефи. Че трябва и сега да се моли. Ама така тала не е Божия. Но ти не си разбрал точно за къде е молитвата. Си бъде тогава мама. Изправете. Изправете се пасторите и дяконите. Пастор Салче. И пастор Салче. Елате ли си да елате? Елате тук. Ви, Иван. Една студена и една дякон. Един пастор и един дякон. Кажете да хирга студена до Вадим, до епископ Стефан. Да държат ръцете на епископ Стефан. Един пастор и един дякон. А ние се да добре породи с мехом, а тък сме го ставим. Но елате тук, за да вижда цялата църква. Αυτός είναι ο άγγελος της Εκκλησίας στην Περουστίτσα. Това е ангелът на църквата в Перуштица. Ο Κύριος λέει πες στην Εκκλησία της Φιλαδέλφειας. И Господ казва, кажи на църквата Филаделфия в Перуштица. Ο Θεός μιλάει πάντα. Господ говори винаги. Στον άγγελο που έχει βάλει. Към ангелът, когото е поставил. Κάθε μέρος, κάθε πόλη, κάθε τόπος. Във всяко място, всеки град. Έχει τον άγγελο που ο Θεός έχει βάλει. Το έχει ποστάρει ο άγγελος. Η εκκλησία έχει πολλούς ποιμένες και διακονίες. Защото το τσέρφατε είμα много служители. Και πολλά χαρίσματα. Много τάρπη. Αυτή η εκκλησία ίσως είναι παραπάνω από την εκκλησία της Κορίνθου που είναι πολλά χαρίσματα. Тази църква сигурно е по-голяма от онази в Корин, която беше. Ако днес казваме гърти, къде не бъдем? Защото от вчера празнуваме, а още не може да свърши. Тя не е някакъв пайно ни мера. Нека да бъдем за медали, едно и от тази на нашата си Христо. И всички от нас сме взели участие, даже и най-малките деца. Знаете ли къде? Знаете ли защо? Иди пак една зомбираш. Защото има съживление. Кой е обозието, той има имало? Но не защото го казах аз. Оти ги е любил пастор Митко. Не защото го каза пастор Митко. Яти то име о Айгер Митко. Защото Святия Дух го е казал. А ти е до? Тези тук. И ни пиретни с това време, което е Йоба. Те са служители на Святия Дух. И не пиресмени в това. Те са помазани от Господ. Για να αρχιολογήσω όλους στον ουρανό. Σα να βόδιαν всички нас στο νεπέτο. Σας προτέκτια και σίγουρνος. Κάποιοι σκέφτηκα. Νιάκοι σε κομίσχηκα. Και κάποιοι από εσά. Τάζε νιάκοι от вас. Γιατί εδώ και δύο μέρες. Защо вече два дни. Εγώ δεν λέω παλιά ο Παστόρ Στέφαν. Защото аз вече не казвам както преди пастор Стефан. Аз казвам епископът. А вече казвам епископът. Защото същия никога няма да каже за себе си епископ. Аз го познавам много давна, още от пастор Салчо. Имам ето пастор Салчо. И си спомням пастор Салчо. Когато той ми казваше за него колко е смирен и колко много доверие му имаше. Не само защото има дарба да прави всичко по ред, но защото е според сърцето на Бог. Той е отворен с любов към Господ и хората. И смирен. Преди няколко години, повече от 10 години, тогава бяхме на парка и се молях там. И някои пастори от други градове дойдоха, те седнаха на колене и ми казаха, моли се за нас. И тогава там беше и епископ Стефан. Той беше до мен. Ера пастор. И му казах, ела пасторе.
10 години. Това беше преди 10 години. Той тогава беше дякон. И знаете ли какво направи той? Не, пастор, не. Той каза, не, пасторе, не. Не се малко. И аз се оплаших и му казвам спокойно, нищо не ти направи. А никога не има, пастор. И само направих добро дело, нарекохте пастор без да искам. И авто ще може. И той се ядоса. Не, пастор, не, пастор. Каза, не, пастор, не, защо? Иксере. Защото знаеше. Знаеше каква е позицията му в църквата. Той показваше чест към Господ и чест към пастора си. И така трябва да се държи всеки пастор, всеки дявол, да бъде покорен. Той не е направил нищо. Въпреки че имаше всички дарби, но без да каже на пастор Салчо, той не вършеше нищо. Пастор Салчо не го слушаше и много. Това прави ли ви случайно? Примерно той му казва, аз ще направя това. И той все още не успя да свърши какво иска да каже. И пастор Салчо веднага му казваше, да, да, да. Защото пастор Салчо знае, че може да му се довери. Той е много мъдър. Защото той беше ангелът в църквата в Перущица. И той знае кого е поставил за следващ ангел в Перущица. Той не е сгрешил. Добре би да се вълнаваме. И затова ние трябва да го уважаваме, защото Бог го е поставил на това място. Преди беше пастор Салчо, сега е епископ Стефан. И аз го казвам от самото начало, когато дойдох, наричам го епископ. Защото, както знаете, това не е лъжа. Не е нужно да му залепя етикети, да го нарека епископ. Не, той е толкова смирен. Но това е истината за работата, за делото, което върши. Защото отдавна заедно обикаляме по много църкви. И когато дойдох, пастор Салчо ми каза. Заедно с пастор Стефан. Когато идваш, ако съм тук или не съм тук, винаги да звъниш на пастор Стефан, защото той знае добре какво върши. Пастор Салчо с затворени очи знаеше какво върши пастор Стефан. Защото има любовта на Господ. И има едно сърце, което е отворено. Има сърце на любов. Сърце, което прегръща всеки. И с любов е в очакване за тези, които не са разбрали как са се отдалечили. Той е духът на добрия пастор. Дякон Христо го е казал, обаче най-младия дякон ще се помоли за тях. И чрез властта дадена ми от Господ Исус Христос, помазвам го за епископ. Алелуя! Не само на думи, не само за делото, което върши, но с участието на Господ. Епископ Стефан, Господ ти казва, когато Бог отваря една врата, никой не може да я затвори. И когато Бог затвори една врата, никой не може да я отвори.
ти да ставаш все по-силен, както Моисей, както Исус Навиев. Защото Бог благославя всеки служител, дякон, пастор, тези, които ще подкрепят ангела на църквата. Затова и вие сега, както Аарон и както Исус Навиев го подкрепяте, ние сега го изповядаме пред Господ и хората, че служителите на Господ в Перущица и също така и народът и вярващите ще подкрепяме ангелът на Господ и всички в единство с любов ще продължаваме напред за славата на Господа с цел да доведем изгубените в църквата. Положете ръце върху мен. Ще трябва да искам всички да се изправите. И ви също да протегнете ръце. За да се молим за епископа. Прави първа дума. Ставайки пред Тебе и се надяваме в Псалом 133. Колко е добро и угодно правя да се благодариш. Господи, ние Ти благодарим за тази любов, която ни прави в едно. И те моля, Господи, Святи Тато, никога да не отпадне любовта Ти от нас. Господи, в това единство ни дръж, за да имаме растеж в Тебе и за да достигнем Христовата пълнота. Господи, сега се моля за брат Стефан, пастор Стефан, то те моля да го благославиш до душа и тяло. Господи, окуражавай го. Господи, разпределяй, разшири пределите му. Господи, благославяй го, за да бъде за благословение за Твоя народ. Тате, дай му сили и бъди с Него. И Твоят завет никога да не се отдалечи от Него, Боже. Нека да бъде благословен в името на Отца, Сина и Святия Дух. Свята целувка.
Това можем да го направим. Номер едно. Да бъдете покорни. Да, и пахнете.
да слушате на импортаса и да отдавате винаги чест. Я ви докарам медики авто покарам я сад. И за да могат те да не го правят с притеснение това. Де са си фери? Защото вас това не ви устройва. Пате да направите ми си гули. Идвате примерно при цяр за съвет. А ти изитане е апофеоз. А те искат водителство от Бог. Те тога не си спуме. Идват да ви кажат. Но преди това те са били на колене и са се молили Бог да им говори за вас. И после, ако не ти хареса това, което ще чуеш, ти ще си кажеш, и Бог говори на мене. Никога Бог няма да ти говори. Бог говори чрез Словото си. Когато ти го четеш, но повече от всичко от Словото, което идва чрез служителите, от най-малкият дякон до най-големия пастор. Когато искате съвет от тях, защото те познават Словото на Бог и те се молят за вас, те ще ви кажат това, което е добро за живота ви. И доброто е вие да бъдете покорни. Защото когато не ги слушате, те се притесняват. И така и Святия Дух в тях кажи. И то вътре в тях. И то вътре във вас изгасва. И така вие нямате протекция. И Словото на Бог казва ние да не нагрубяваме Святия Дух. И да не го наскърбяваме. И когато не слушаме, ние го наскърбяваме. Защото е тъжен. Защото ти не си чул това, което Бог ти е казал чрез Неговия служител. И всички работници, както Аарон и Исус Навия държаха ръцете на Мойсей, така и те също трябва да уважават един другия, както и отпред всички заедно, и така когато не са един пред друг. Преди малко се прегърнахме прегръдка на любов и целувка свята. Но искам всеки, който от вас иска и вярва, че епископът е също така негов епископ, да покаже честа, показвайки покорство и също така отдавайки чест. Аз можех да дойдох в името на Христос и може да давам съвети на пастори, както тук и на други места, и те може да ме чуят, но във всяка църква, която посещавам, аз винаги отдавам чест от ангела, на който Бог е поставил. И сега ще направя нещо. И това е духовно движение. И който иска, може да го направи и той след това. Показвайки, че има чисто сърце пред епископа. Аз ще го направя първи. И след това, който иска от дяконите, от пасторите, може да го направи. И след това църквата. Това е едно движение на възкресение. Алелуя! Може да ви отнема времето. Може би след това няма нужда да проповядвам, не ме интересува, но искам да направя това, което Бог ми казва. Амин! И ти, епископе, ще кажеш какво правиш. И ти ще организираш програмата ти, може и да не говоря след това.
За тези, които са тук и тези, които ни гледат чрез интернет. Това не съм си го мислил. Нямам по програмата. Но когато седнах и дявола поиска молитва, тогава Бог ми говори. Οπότε δεν μπορεί να πει κάποιος ότι έκανα κάτι, είχα κάποια συναλλαγή μαζί. Затова никой не може да каже, че аз се оговорих с пастора. Ούτε ο επίσκοπος, όχι πάστορα. Нито επίσκοπα. Ούτε ο επίσκοπος το ήξερε. Νίτο επίσκοπα που знаеше. Εγώ δεν μπορεί να συμποταγεί. Αν σιγά μου... Αν άγγελο της Εκκλησίας της Περουσπίτσα. Αν σιγά δάρουν чест на άγγελот в църква Περουσπίτσα. И му целувам ръка. Θέλει να δείξει μπροστά σε Θεό κατόπιν, μπορεί να το κάνει τώρα. Όποιος θέλει να δείξει ποταγή μπροστά στο Θεό του ανθρώπου, μπορεί να κάνει μια κανένα. Από πρώτα από συνεργάτες. Който иска да покаже покорство и чест пред Господа, може да го направи сега. Вас или от нас? От нас. Thank you.
Голяма върху
благодаря на Бога и Бог тогава ми говори: снижете се, снижете се, снижете се, чада мой, аз ще ви възвишавам. Дайте си почете, обичайте се, защото любовта само ще остане. Всичко, дявола трепери само от любовта, от нищо друго, словото знае, всичко знае, само от любовта бяга. И той, когато ни види, брати и сестри, че ние сме еднонужни, всички брати и сестри, отдаваме си почете за най-малките деца, дявола ще бяга. От семействата ни, от всичко, няма да идват болести, нищо, нищо. Благодаря на Господа за победата. Амин. Слава на Господа, виждам, че Святия тук вижда нещата. Това, което пастора беше направил, май че минава, но пак ще го направи. Но виждам Святия тук, нямаше да го кажа, дори и на моята съпруга не съм казал. Но след като гледам сестрите, че казвам това, което казвам, аз трябва да го кажа. Снощи сънувам с пастор, т.е. епископ Стефан Христов. Събуждам се в 2:20, пия вода и казвам това за твой отговор, за неговото положение, това, което той направи. Сънувам с него, той хваща риби и то много големи. Не са малки, не са като някакви шаранчета или не знам по-малки, нещо много голяма риба. Може би над метър риба. И той хваща в езерото, дига се, обръща, дава на мене и аз ги товарам в един трактор, нещо като ремарки. Не казвам сега ме да правите, пастор, разбирате ли ме добре? Казвам това, което казал брата от пророк. Да. Това, което той е направил, това е за негово положение. Но виждам това, че Бог прави с него тези неща. Слава на Господа! Христос възкресе и да възкресе отново в сърцата ни. Този ден ще се запомни. Не се съм да кажа някакви думи. Аз познавам църквата много по-добре, че ще останали. Това нещо, което се случи преди малко, тук ми го говори преди много време. Че трябва да се случи. Защото всеки се прави на велик. Всеки се прави на велик. Всеки знае как да благодаря най-добре. Има един във Библията, той се казва Тит. Само той казва, да отрича похвала от Бога, но че не давате те се отричат от него. Но този човек, преди да почине пастор Салчо, когато имаше нужда самата църква, пастор Салчо казваше, човека хикс платил ток, човека хикс платил водата, всички останали пастори не се интересуваха от това. Затова той наистина Бог го постави като изписва. Това ми го говори за това. И това, което нам пастор откри, че трябваше да го целуди на ръка на този човек, това всички, които са тук в църквата, сме говорили против него. Верно ли е това? Нека да си дигнем ръце да видим кой са тия хора. Не един, всички сме говорили против него. Всеки казва, че този трябва да бъде пастор, он им трябва да бъде. Не е всеки един. Този, който върши волята на Отца. А беше този човек. Защо? Защото той се грижи за църквата. И това, който сега пастор, който откри, да целуним ръка на този човек, Бог ми говори, че това е прочитание към него, който сме върли против него. Нека Бог да ни бъде прочитание. Господ, когато се оправи, се оправи по своя си начин на определеното време, когато трябва. Има ли някакво нещо да кажеш за нещо? Брате, най-много аз говорим. Алелуя!
ти виждаш сърцето му, ти виждаш и душата му, ти виждаш и лицето му. Че един човек, когато го прави, то го прави от сърцето. Когато пък се признава, то пък още по-добре. Защото се освобождава всичко. Аз, нека някой така да стане да ми кажа, защото завчера точно това съм казал, ако съм съгрешил на някой, аз съм наранил някой, нека да дойде да ми каже, ами пасторе, да минава тук и вас ти кафе на куче. Нека да ми каже някой. Не, че кой знае какво. Имаме грешки достатъчно много. Но да се уважаваме, да се почитаме, да издигаме Христос, е много важно. Аз това не очаквах, но виж, когато е подбуден от Святия Дух, нашия брат Салчо, но това е факт. Това е така. Затова, каквото е било, било. Старо време, минало време, свършено време. Бог иска да гледаме напред. Така че, Антон, обичам. Някои хора, това, което демонстрира брата Илия, може да каже, сега направи това първо епископ, след това пък казаха, че е ангел, сега пък му целуват и ръка, ще го направиха и го. Очаквам и тези неща. Но сега ще взема това дете, пред ръката си, и ще целуна това дете ръката му. Аз гланя ли се на това дете? Какво го правя? Каля го, понеже го обичам. Той за нас може да е епископ голям мъвчин, но за нас е малко дете. Ние трябва да си го гушкаме, да си го галиме, за да може да получи той любов от нас и той ще върне тази любов към нас. А пък Бог казва, ако не се обърнем като тия най-малките децата, няма да влезем в Божието царство. Понеже децата не знаят да мразят. А ние мразим, брати и сестри. 3 години мразим дома. 3 години бях се отровила от омраза. Време е да се събудим, къде отиваме, какво правим. И това с целуването на ръка. Ние показахме уважението, почитта. Не, че се кланяме на Стефан. И сега ние като малки деца ще дойдем при него, ще се гушкаме при него. И той като любящ баща, ще ни гали, понякога като ни слушаме, ще ни би, ще ни изобличава. Не там, там не ходиш правилно. Затова бъдете мъдри и мислете какво ще отговорите на неприятеля. Бъдете мъдри, Бог да ви благослови. Бог, който при разни частични съобщения и по много начини е отговорил в старо време на бащите ни и чрез пророците. Краят на тия дни говори на нам, чрез сина, когото постави наследник.